Здравейте, приятели! Благодарим ви, че проявявате интерес към възможностите, които предлага Aquasource. Всеки от нас иска да бъде по-здрав, да общува с интересни и позитивни хора, да открие път към успеха и богатството, да сбъдне мечтите си. Парите не са всичко на този свят, но са важни, защото улесняват живота ни. Как бихте се чувствали, ако още в следващите месеци удвоите и утроите доходите си и парите започнат да идват при вас все повече и повече? С Aquasource това е напълно възможно. Следвайки изпитана, проста система, в основата на която е препоръчването между познати, всеки може да изгради свой бизнес и да печели толкова пари, колкото иска. Повечето хора препоръчват какво ли не всеки ден, и то безплатно, водени единствено от желанието да бъдат полезни. Защо да не печелим от едно толкова естествено занимание? Продуктите Aquasource се радват на голямо търсене, защото ни помагат да бъдем здрави и енергични. Затова за много от нас Aquasource означава възможност за успешен бизнес и по-високи доходи, независещи от капризите на икономиката и настроението на шефовете. Други харесват това, че могат да общуват с хора от цял свят. На трети им допадат възможността за личностно израстване. В този бизнес може да се забавлявате, да печелите и да се радвате на пълна свобода. Ако по цял ден работите за пари, кога ще живеете? Ако утре загубите работата си, колко време ще оцелеете? Колко още трябва да работите, за да сте богати цял живот? Има два типа доходи – заработени и пасивни. Заработените си на принципа работиш – печелиш, не работиш – не печелиш. Ако разчитаме само на тях и загубим работата си, оставаме с разходи и проблеми. Пасивните доходи са пари, които получаваме независимо дали работим или не. Например, наем от имот или печалба от собствен бизнес. Това, което ни носи пасивен доход, се нарича актив. Мрежовия маркетинг е отличен актив. Има няколко задължителни условия за изграждане на печеливш бизнес. Първо, голям пазар. В това отношение Aquasource е отлична възможност, защото развива своя бизнес в целия Европейски съюз. Второ, качествени, уникални продукти за консумация. Качествени, за да имате доволни клиенти. Уникални, за да може те да си ги набавят само от вас. Консумативи, за да се свършат и да се купуват отново и отново. Така имате доходи години наред, след като сте привлекли даден клиент. Aquasource отговаря и на това условие. Трето, екип и мрежа. За да изградим голям бизнес, трябва да създадем добър екип. Голямо предимство на Aquasource е, че дава възможност на всеки човек да създаде екип, да изгради мрежа и да печели процент от целия й оборот. Четвърто, успех за всички. Отново един голям плюс за Aquasource. Всеки човек, когато включим, може да изгради голям бизнес и има неограничени възможности за успех. А колкото по-добре печелят хората от екипа ви, толкова повече растат и вашите доходи. Пето, тенденциите на времето. Успешните хора винаги са на гребена на вълната. Най-важната тенденция на нашето време се определя от бейби-бум поколението. Хората в здрава възраст, родени преди 1964 година. Те наброяват над 1 милиард души, контролират 65% от всички пари и са най-големия пазар в света. Започвайки от 2011 година, всеки 8 секунди някой от тях навършва 65 години и така ще бъде още 20 години напред. А какво иска един човек на 65 години? Преди всичко здраве и дълголетие. Точно това предлага Aquasource. Уелнес е дума, която напоследък е много модерна. Този термин включва добро здраве и високо качество на живот. Появи се цяла нова индустрия на здравето или уелнес индустрия. Очаква се скоро тя да надхвърли $1 трилион. Днес се консумират повече здравословни храни и хранителни добавки от когато и да било и търсенето на уелнес продукти расте лавинообразно. Aquasource е водеща компания в уелнес индустрията и за това може да ви донесе траен успех. Възможността да развиваме бизнес по интернет е друго безспорно предимство на Aquasource. Можем да живеем където ни харесва, да пътуваме и да се радваме на пълна свобода, докато изграждаме мрежата си на големите и богати международни пазари. Друга важна тенденция е нуждата от допълнителен източник на доход. Мрежовият маркетинг е вид бизнес от дома, който развива предприемаческия дух и осмисля свободното време, без да пречи на останалите ни ангажименти. Днес с мрежов маркетинг се занимават милиони хора, а оборотът се измерва в стотици милиарди долари. В условията на глобална икономическа криза не е разумно човек да разчита само на една заплата. Най-добрата застраховка срещу финансови проблеми е бизнесът от дома. Стига той да е достъпен, лесен и с големи шансове за успех. Бизнесът, който предлага Aquasource, е точно такъв. Той е достъпен за всички, не крие рискове и има много предимства. Може да се развива от дома в удобно за нас време, съвместиме с нашата работа и другите ни ангажименти.
При изграждането му получаваме обучение и подкрепа, гарантиращи успех. От нас се иска само да следваме една проста, изпитана система. Партньор в бизнеса ни е европейската компания Aquasource Algae Group, която се развива успешно от 1994 година. Тя разработва, произвежда и доставя продукти и рекламни материали, поема счетоводната отчетност, грижи се за откриването на нови пазари и всеки месец редовно изплаща комисиони на дистрибуторите. В Aquasource ви очакват опитни лидери, които ви обучават на всичко необходимо и ви помагат да постигате своите цели. Може да развивате бизнеса в цяла Европа, в Русия и в Австралия. Продуктите могат да се купуват по интернет от целия свят. Изграждането на бизнеса с Aquasource е лесно, защото търсенето на продуктите расте. Все повече хора искат да изглеждат добре, да бъдат здрави, да забавят стареенето и да живеят по-дълго. Ето защо бизнес, свързан с здравето и дълголетието, може да ви донесе успех за цял живот. Aquasource предлага не само бизнес, от който се печели, и не само свободата да разполагате с времето си, а и нещо много повече – начин да бъдете в по-добра форма и да живеете по-дълго. Модерното земеделие изтощава почвата и затова храната е все по-бедна на хранителни вещества. Третирането с хербициди и пестициди допълнително я замърсява, а преработването унищожава витамините и ензимите. Околната среда е замърсена. Повечето хора са изложени на стрес, електромагнитно облъчване, радиация и други вредни въздействия. Всичко това води до умора и липса на енергия. Как да предпазим себе си и близките си? Естественото решение е да потърсим здраве от най-добрите природни храни. Те ни изпълват с жизненост, възстановяват нашата енергия, укрепват имунната система, съдействат на организма да се пречиства от токсини и помагат за по-добро функциониране на всички органи и системи. Водораслите са първата форма на живот на нашата планета и са в основата на хранителната верига. Съдържат повечето необходими за здравето ни съставки и то съчетание по оптимален начин от самата природа. Хората употребяват този неизчерпаем източник на храна от хилядолетия. През 20 век науката категорично доказа, че някои водорасли са много полезни за човешкото здраве. Сега тези водорасли са в основата на огромна световна индустрия, а резултатите от употребата им надхвърлят най-смелите очаквания. Някои изследователи твърдят, че именно водораслите ще се окажат храната на бъдещето. Езерото Квамът в Орегон, Съединените американски щати, е един от най-пълноценните хранителни източници на планетата. Всяка година с водите на 17 чисти планински реки в него постъпват хиляди тонове вулканични наноси, които го обогатяват с ценни минерали. А интензивното слънчево греене през лятото води до естествен изобилен растеж на водорасли афа. Районът, в който се намира езерото, е прочут с много магически и енергийни места, като Маунт Шаста, кратерното езеро, полетата от лава и вулканичния парк Ласен. Това е наистина удивително място. Именно от езерото Квамът Aquasource доставя водораслите афа, които присъстват в много наши продукти за добро здраве. Доктор Гейбриел Казънс, директор на Центъра за възстановяване и подмладяване в Аризона, нарича тези водорасли еликсир за мозъка. Той използва водораслите за обновяване на организма, за забавяне на старението, за общо укрепване на здравето и подобряване на мозъчните функции. И всичко това идва от слънцето и си приема от водораслите, които после го предават на нас, твърди доктор Казънс. Продуктите на Aquasource са няколко типа. Суперхрани, които хранят, чистят и регенерират целия организъм на клетъчно ниво. Хранителни добавки, които помагат за решаване на конкретни проблеми. Натурална козметика, която регенерира и подмладява кожата. Модерни средства за лична грижа. Тези продукти са удобен, лесен и проверен начин да подобрим здравето си. Ползват се без лекарска консултация и са съвместими с всички терапии. Можете да получите подробна информация за тях от нашия вебсайт, както и от специалните ни книги, каталози и брошури. Aquasource предлага широка гама зелени суперхрани от най-чистите кътчета на планетата. Това са водорасли като афа, хавайска спирулина, кафяви, зелени и червени водорасли. Това са и различни екзотични растения с доказани ползи, като мака, гото кола, дамяна, женшен, алоe, люцерна, кълнове, мед от манука и много други. Това са диви горски плодове като боровинки, облепиха, акаи, макуи, които осигуряват богата гама от антиоксиданти и биофлавоноиди. Aquasource е сред пионерите, предложили на европейския пазар висококачествена коластра от крави. Универсална суперхрана за хора от всички възрасти, която подпомага доброто функциониране на имунната система и бързото възстановяване след натоварвания. Продуктите комплекс масни киселини и течно злато съдържат есенциални масни киселини, насъщни за мозъка, нервите, хормоналния баланс и цялостното здраве. Те са подходящи и за вегетарианци. Aquasource предлага възможно най-чистата, ръчно измита и изсушена на слънце хималайска кристална сол, като самостоятелен най-богат източник на 84 ионни минерала. Допълнителен източник на микроелементи осигуряват и ионните минерали от голямото солено езеро в Юта.
Хранителните добавки подобряват и ускоряват възстановяването на отделни органи и системи. Някои от тях съдържат патентовани научно изследвани съставки. Така, например, Aquasource Flexibility подпомага поддържането на гъвкави и еластични стави. Aquasource Osteoforte е продукт за поддържане на здрави кости, богат на калций и магнезий от водорасли с отлична усвоимост. Liver Cleanse е продукт за пречистване и енергизиране с над 10 ефектни натурални съставки. Aquasource е сред първите фирми, предложили научно обоснована програма за детоксикация и подпомагане на стомашно-шейния тракт с пакета лесно начало и комбинацията от билки Aloe Fresh. Разполагаме и с незаменима програма за подкрепа на женското здраве в неговата деликатна цикличност и промяна в различните етапи от живота. Moon Balance, крем Moonrise, натурален витамин D, Maca Power и други. Натуралната ни козметика Natural Being се произвежда в Нова Зеландия и съдържа масло и мед от манука, заедно с десетки екстракти от полезни растения. Продуктите от серията носят запазения знак на най-взискателния независим контролен орган в света на биопродуктите. Това е гаранция за пълно съответствие с всички изисквания за качество на съставките, природосъобразни методи на производство и социална отговорност. Специалната гама хранителни добавки от програмата Здраве и красота на Aquasource е насочена към кожата, косата и ногтите, за да ги подхранва и да поддържа естествената красота. В комбинация с други наши продукти, това дава наистина забележителни резултати. Средствата за лична грижа и защита на Aquasource сами говорят за себе си. Уникалната японска четка за зъби Soladei Eco се активира от светлина. Тя премахва зъбната плака, заздравява зъбите и венците и подпомага избелването на зъбите. Голямо нейно предимство е, че може да се ползва без паста, което я прави изключително удобна. CallSafe ни предпазва от радиацията на мобилните телефони. Със своята ефективност от над 99%, той е може би най-добрият продукт в тази категория на световния пазар. Здраве, бизнес, обучение, финансова свобода, личностно израстване, нови приятели, пътешествия, приключения. Aquasource е стил на живот. В основата на бизнес Aquasource е естествената човешка потребност да общуваме и споделяме. Повечето хора препоръчват и рекламират нещата, които харесват, само че не им се плаща за това. Правим го, защото е в природата ни. Как да превърнем препоръчването на Aquasource в успешен бизнес? Много просто. Първо, ползваме и препоръчваме продуктите на Aquasource и второ, споделяме с хората възможността да се печели от тяхното разпространение. Като привличаме клиенти, които ползват продукти и партньори, които развиват бизнеса, изграждаме мрежа и печелим процент от целия й оборот. Печелите търговска отстъпка, като насочвате клиенти към Aquasource. Печелите процент от оборота на цялата си мрежа от клиенти и бизнес партньори, която постепенно се разраства. Колкото по-голяма е вашата мрежа, толкова по-големи са оборотите и съответно печалбите ви. Печелите автомобили, пътешествия и други награди за постигнати добри резултати. Няма ограничение за доходите ви. Те зависят само от вашето постоянство и от усвояването на правилните умения. За да печелите по 300 евро на месец, правите следните 3 прости неща. Първо, ползвате продуктите на Aquasource и ги препоръчвате на познати. Второ, каните на нашите срещи хора, които искат да печелят повече пари, за да видят какви възможности предлага Aquasource. Така с наша помощ включвате първите 5 или 10 души, които искат да ползват и препоръчват Aquasource. Трето, хората от мрежата ви също имат познати, които харесват Aquasource и се включват. Така постепенно около вас се събират 30-40 души, които ползват продукти на Aquasource и започвате да печелите около 300 евро месечно. За да печелите по 1000 евро на месец, трябва да усвоите още някои умения. Следвайки нашата ефективна система, продължавате да включвате хора и да помагате на бизнес партньорите си. След като 3 от тях изградат мрежи от по 50 души, които ползват продукти, вашата мрежа вече надброява 200 души и повече. Доходите ви постепенно достигат и надхвърлят 1000 евро на месец. Като видят това, все повече хора от екипа ви започват да се стремят към същото. Сега започва истинският бизнес. Можете да умножавате резултатите си толкова, колкото решите. Сами избирате с какви темпове да развивате бизнеса, но за да се разрасне той истински, трябва да задвижите силата на отвояването. Фокусирате се върху това всеки месец да привличате по един нов бизнес партньор, който да следва нашата ефективна бизнес система. Учите своите сътрудници да правят същото. Така времето започва да работи във ваша полза. Чрез силата на отвояването за 1-2 години може да изградите екип от над 4000 души и да печелите по 5, 10, 15 хиляди и повече евро на месец. С Aquasource може да имате собствен бизнес и приятели из цяла Европа. Няма значение откъде сте, на колко години сте, от кой пол сте, какво сте учили, какво работите. Още от първия месец може да започнете да печелите. Но дори успеха да не дойде веднага, времето работи за вас.
Все повече хора търсят допълнителни доходи. Работата от дома освобождава време за семейството, а чрез интернет всички граници отпадат и може да изградите глобален бизнес. Помислете какво не си направите за вашето здраве. Как си представяте живота си след няколко години? Открили ли сте начин да осигурите финансово себе си и своето семейство за цял живот? Виждате ли си в близко бъдеще като богати и свободни хора с добро самочувствие? Времето лети и всеки от нас трябва да направи нещо по тези въпроси. Aquasource определено може да се окаже разумно решение. Всеки знае, че не може да стане богат, ако цял живот работи за някой друг. Всеки знае, че за да успяваш в живота, трябва да имаш собствен бизнес. Повечето хора искат да започнат някакъв бизнес, но се страхуват, защото нямат толкова пари и време или не знаят как. В случая е различно. За да успеем с Aquasource се иска само желание, готовност да се учим, работа и постоянство. Кое е по-лесно за вас? Да оставите нещата такива, каквито са били досега? Да започнете традиционен бизнес, като заложите всичките си спестявания и цялото си време, рискувайки да загубите? Или да започнете достъпен бизнес от дома си с Aquasource? Лесно, удобно и без никакъв риск. Искате ли да сте по-здрави? Копнеете ли за по-добър живот? Готови ли сте да се учите? Обичате ли да помагате на другите? Тогава добре дошли в Aquasource. При нас е хубаво. Заедно можем да сбъднем мечтите си. Решението е ваше. Избирайте мъдро, защото от вас зависи какъв живот ще имате. За повече информация, моля, свържете се с човека, който ви е поканил на това представяне. Благодарим ви за интереса към Aquasource и ви желаем здраве, успех и свобода!